Висшето училище по застраховане и финанси е първото в България частно специализирано висше училище в областта на финансите, застраховането, социалното осигуряване, мениджмънта и маркетинга, което отваря врати за първите си студенти в началото на учебната 2002-2003 година. Училището е акредитирано през 2007 година от Националната агенция за оценяване и акредитация за максималния 6-годишен срок и от учебната 2008-2009 година осъществява обучение и в магистърска степен. Материалната база, която Висшето училище по застраховане и финанси предоставя на студентите си, е съобразена с европейските изисквания за качество и оборудвана за максимална ефективност на учебния процес. Висшето училище разполага с модерна учебна сграда и луксозен университетски хотел. Учебната сграда включва ала с 300 работни места, над 15 учебни зали, които са оборудвани с съвременни технически средства, мултимедия и интерактивни дъски, заседателни зали, кабинети за преподавателите и служителите, библиотека, книжарница и кафе за откарница. Университетският хотел е на 2 етажа на площ от 2000 квадратни метра, включващ 40 стаи с 2 и 3 легла, със собствени санитарни възли, телевизор, хладилник, сателитна телевизия и интернет. Хотелът разполага с кафе-ресторант и предлага на студентите си възможност за all inclusive. Висшето училище по застраховане и финанси предлага стипендии за студентите, които покажат мотивация, лични качества и умения по време на учебния процес. Финансови облекчения за студентски труд, положен в звена на Висшето училище по застраховане и финанси. Над 50% повече, над 80% от преподавателите, които преподават тук, доцентите и професорите, са в реалната практика. Те управляват реални корпоративни структури. Обучението в степен бакалавър се извършва в редовна, задочна и дистанционна форма на обучение по специалностите финанси, застраховане и осигуряване, бизнес менеджмент, маркетинг, бизнес информатика, счетоводство и контрол, финансов менеджмент и маркетинг. На английски език, редовна и задочна форма на обучение. Бизнесът искаше да има такъв университет. За нас е изключително важно студентите в нашето училище да получат не само дълбоки теоретически знания, но имат достатъчно практически опит, за да могат успешно да се включат в живота. В училище очаквам добра професионална реализация по специалността, която съм в момента. Също така и да продължа магистратура след време. Обучението в степен магистър се извършва в редовна и задочна форма на обучение по специалностите финанси, банково дело, финансов мениджмънт и маркетинг, застрахователно дело, пенсионно и здравно осигуряване, счетоводство и контрол, финансов мениджмънт и маркетинг, счетоводство и анализ, корпоративен контрол и икономически анализи. Основното, което може да се каже за Висшето училище по застраховане и финанси, това е преподавателския състав. Хората, които са на работа в училището, са известни специалисти в своите области и повечето от тях са свързани с практиката. Висшето училище по застраховане и финанси дава възможност на всички кандидат-студенти и студенти да положат TOEFL ITP тест по всяко време на академичната година на изключително преференциални цени. С университета Саксон обучаваме студенти в бакалавърска степен, като 3 години от обучението се извършва в България и 1 година в Холандия. Студентите получават едновременно и българска, и холандска диплома. В магистърската степен на обучение имаме съвместни форми с университета в Шефилд и с университета Стенбай. В края на 2007 година Висшето училище по застраховане и финанси получи разширената университетска харта Еразъм, която дава право на участие в централизираните и децентрализираните дейности на Европейската програма за висше образование Еразъм. Студент трети курс в училището по застраховане и финанси, специалност финанси. Тази година бях студент в програма Еразъм в университета в Болония и има възможност да се запозная с нова култура и менталитет на различни националности и студенти. Висшето училище по застраховане и финанси обучава млади хора, които наистина се реализират много бързо и успешно в практиката, а те се адаптират много бързо в професионалната си среда и могат да покажат своите знания и умения. Няма по-добро от това в условия на криза да инвестираш в образование,
това, което даваме на студентите, ще им помогне и бърза реализация и оттам възвръщане на средствата, които те са инвестирали. В Висшето училище по застраховане и финанси гарантираме на младите хора, че след като завършат обучението си, ще могат да започнат работа по изучаваната специалност. По официални данни на НОИ, 97% от възпитаниците ни от випуските, завършили до момента, работят по специалността си, а 12% от тях вече са на ръководни длъжности. Имаме вече 4 випуска и за тези 4 випуска реализацията на студентите по специалността е над 90%. При това е по договори в НОИ, не е по някакви си анкети, информации. Високият процент на професионална реализация показва, че финансовата инвестиция, която студентите и техните родители влагат в обучението в Висшето училище по застраховане и финанси, е обезпечена от престижното образование, което им предлагаме. Центърът за кариерно развитие осъществява връзката между работодателите, партньори на университета, нашите настоящи и завършили студенти. Завърших Висшето училище по застраховане и финанси 2006 година. И в момента, толкова години след завършването ми, кариерната ми реализация, аз съм вътрешен аудитор в голяма българска банка. ВУЗФ регистрира и през последната година над 90% професионална реализация на студентите. В центъра нашите студенти, както и завършилите такива, използват напълно безплатно услугите за намиране на работа, стаж, стипендия или обучение. От тази година ВУЗФ подписа и нови споразумения за организиране на стажантски програми и въпреки трудните финансови условия, през тази година нашите четвъртокурсници започнаха успешно и завършиха стажантските си програми. Една голяма част от тях останаха на работа в компаниите, които ги подпомогнаха в техния стаж.